пристигна и костурския метър, 50 см. Имаше голям интерес към него. Вече има наличности, не знам колко съм направил, около 10 броя. Можете да си го поръчите, пишете ми налично и ще се разберем. Здравейте, днес ще ви запозная с Лудия бас. А защо го наричам Лудия бас, ще разберете малко по-късно. Хванах един костур и реших да го пусна до Лудия бас, да видим как ще реагира. И след това естествено, нали, да си върна костурчето във водата. Малко мъчително, но просто искам да видя как ще реагира бас. Просто умна риба, по погледа му се личи. Той вижда, че има нещо нередно и че костура не е плячка, просто се опитва да го изгони от гнездото, което пази. Всъщност Лудия бас е мъшкар, който си охранява територията и охранява гнездото. Както видяхте в миналия клип, който ще посна отдолу в описанието, тяхното поведение под вода, те бранят гнездото си от абсолютно всичко и не се притесняват да атакуват и да се доближат до абсолютно нищо, което е близо до тяхното гнездо. Лудият бас един приятел го хвана на силикон, след което го върна обратно. Той изобщо не избяга, застана пак на изходна позиция, веднага застана на гнездото си и продължи да атакува всичко, което минава. Както се вижда от клипа, самия при всяко минаване на костура, ето тук го захапва, тук вече наистина го захапва. Е, това е уникално. Лудият бас не е голям, той е може би около 30 см. 27, 28, 30 см някъде. Виждате каква осталост отвори, може да налапа целият костур, който е на една трета или на половината от неговия размер. Наблюдаваме тази риба вече втора седмица, стои на едно и също място. Последния път, като се опитах да я приближа, не да я хващам, просто да видя дали е още там. Оплаших една жаба, жабата скочи в гьола, Лудия бас я хвана, повлече я за краката. Жабата беше огромна, в смисъл на половината на колкото него. Захапа я за задните крака и я понесе може би 4-5 метра и я влачи навътре в гьола, след което я пусна. Жалата беше като попарена, въобще не се вяраше какво се случи, се изстреля право към брега. Личи си къде е хванат на устата. Вече не е там, вече явно е свършило гнезденето и го няма. Надявам се да го хванаме някой друг път и да ви го покажем. Моите приятели в същото време, докато правих този клип, почнаха да ловят костурче след костурче. Отидох да видя съответно и аз да си хвана някой, обаче си забравих камерата във водата. И това, което виждате, са може би 20 минути снимане под вода. Съм подбрал просто най-интересните моменти, как баса се приближава до камерата и я вижда. Надявам се видеото да ви е харесало. Това беше клипа Бас срещу костур. Тези, които вече сте се абонирали, ударете по един лайк, а вие, които не сте се абонирали, абонирайте се, натиснете камбанката, това означава много за мен.